Летящ по склоновете борд, пилотиран от руса красавица с чаровна усмивка. Това със сигурност е Александра Жекова. 22-годишната българка все по-често се намесва в световния елит. Бордър крос или паралелен гигантски слалом, Сани е бърза и неудържима. Вече в челото за Световната купа и поглежда към върховете. Олимпийските игри са голямата й мечта, а целта й е точно във Ванкувър да реализира големия си талант.